Kana, tam bi trebalo da ima corruption na levu. Ko nja na levu, znači je nad jasno. E to je Bobby. Venom, nani. Biše mnogo se bazi kasterare, njako, šoto... Аз, хим и там другите, като играме Терария. И си казваме примерно, е, къде си? И той примерно казва нещо от сорта на, еми или е наляво, или е надясно, в смисъл. Не ви такива работи и ни трова. Обаче не знам, той Боби е пробвал да играе Терария, даже си я купил. Но мисля, че само за Steam картите. Обаче... Аз съм му казал много пъти, ако примерно седне и играе Терария, ще му стане интерес. Той по принцип не е фен на тия игри. 2D игрите. Обаче съм убеден, че Терария ще му хареса. Само трябва да игра. Затова, вместо, ако сте някакви фенове на Venom, Dark Shard! О, ес, вече мога да си направя дал в пал. Ако сте някакви фенове на Venom, и ако някой ви пита на коя игра да играе следващия път, спамете му супер яко Terraria. И той няма избор, че трябва да играе. И ще ми е много интересно да гледам Боби как играе Terraria. Изобщо на всеки ще му е интересно да гледа Боби как играе Terraria, затова спамете му яко. Venom, играй Terraria! Окей. Значи това беше Corrupted пустиня. Нямаше реално дупка. Опа! Добре. Толкова бързо сме до Скелетрон. Е така и така сме при Скелетрон, ще го убиваме. Примерно. Само ще махна да каме това. Да може като му удари да ме повече кулдаун. Да, аре, ще убиваме Скелетрон, е така. Просто за old school тръпката. Само трябва да дам да избяга. Скелетрон, млад. Оригиналният Скелетрон. Преди си спомням в едно и едно... Даже в по-стари версии, че Скелетрон беше супер трудния бос. Трябваше да викам приятелите ми над 10 пъти само и само да го убия един път Скелетрон. Сега колко го... На колко го оставих? Едно кай нещо... 800 и нещо... Найс, хеник полшинки не ми трябват. Така. Окей, да отиваме тогава на дясно. Значи на дясно би трябвало да е по-големи corruption. Опа, въркулат си. Пълнолуние, ес. Най-обичам пълнолунието. Звезда, окей, още една звезда. Найс. А, да, верно, забравих. Така. Искам да чакам да се регенвам. Искам full health. Защото пълнолунията са като blood moon-овете. Позе Стармор, не ми трябваш. Колко е часа? Почти 10 без 15 е кул. Мисля, че трябва да го удължа тоя маратон малко. Все пак е маратон, може да играе някъде до 11. Обаче има да конвертирам части. Ей, знам между другото, че ще получа някакви съобщения. О, къде е Терария маратона, защо ме качи Терария? Обаче трябва да разберете, когато правя маратон,
Трябва да конвертирам абсолютно всичките части. А като изключиме това, че трябва да качвам отделно други неща в канала ми, като према Pixelmon и разни други работи. Отделно това за Turbo Gaming, там имаме ни проекти да трябва да качвам. Ми се набива много за това. Това може би може да го видите някъде към началото на септември. Може би, по-рано, съм сигурен. Кога? Абе, кога излезна това? Ще се пром да е възможно най-скоро. Така. Митрио, искам да имам опцията да избирам какво да ми се спамва. Примерно и само Admanite, само това, само нова. Това ще е яко. Обаче нямам. Бе, бе. Сенсей. Ми е до тебе. Тук в кръпшена супер много сенсейове има. Ай, защо ми викам сенсейове, защото ми напомнят на сенсейове. Някакъв дух на някакъв древен китайски сенсей. Така, имаме вече знаци на кобалт. Какво става тука, бе? Уо! Много, бе! Защо бяха толкова много? Бе, тука имам много такива. Това е добре. Е, това е. Супер много са. Юда 50 и нещо демидж. Се разбирам да бъдат към 20 и нещо хубаво, ама 50 и нещо. Даже с халът от армора ще ми ги удърт към 30 и нещо. А, нещо яко в Terraria 1 и 2, вече ще имаме минимап. За да знаеме на къде отиваме и какво има под нас, над нас и такива работи. С това минимап в новата Терария ще е нещо много яко. Си направя някакъв air pocket тук, защото трябва да го счупа това. Оооо. Кърст флеймовете не ми се ходи до тях чак там. Добре. Ще можем само да спаме такъв въздух. Ще можем да го счупим и това. Добре. Сега да видим дали натам има още. Ако има още ще е супер. Ако не, тръгваме да търсим Admanite в Hellworld-а. И има там някакво мижево. Обаче трябва да мина през... тука препятствия. Прилича, че има още. И последното беше Admanite, супер. Сега, понеже ме мързи... Нека да дъмна това.
Това ти умри. Това. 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 Може ме мързи направо, така ще направим. И целта в момента е да намериме към 100 нещо адманайта. Оу, черви. Окей. Това ли е дупката вече? Не, това е. Определено. Мерси. Мерси, защото ми чупи бронята. Педал мършев. Там видях адманайта. Супер, лад. Добре, че намерих адманайта. Така. Не би трябва вече всичко да е по-сгъчкано и по така на едно място, като примерно оровете, защото нали е смал уорлда, не е някакъв много голям. Направо ще изпия пошенка. Holy fuck. Всичко верно е по-сгъчкано. Та има митрила, бала, кобалт на тук. Всъщност явя. Е, тук съм пропуснал нещо. Освен митрил. И кобалт и такива работи. Не, не мисля. Червей. Също ми досадиш ли? Така. И това е айрон. Митрио. Лява страна. Що не? Що не вземем Митрио? Защото може би няма ни трябва вече, понеже правихме това, да тискахме главно да направиме. Сега трябва да изсвърля неща. Това, това, това. Това. Оу. Бре, такива вени на Small World само. На Small World. Много рядко се падат на примерно Large World или Medium. Само на Small World е такива една и вени. Нахален. Ей, нагоре нещо. Не. Йоло. Окей, Hellfire Arrows. Hellfire Arrows. Не гъбите ми. Hellfire Arrows. Опа, това е мимик. Още един дуохук. Мога го продам. И просто мога го паса, да знам. Не, нямаме тръващи. Бе, това е очевадно подземен Hell Corruption, защото самия бекграунд е такъв. Ева, Corruption има тук. Много интересно колко бързо се разпръсва така. Ау. Добре, още адманайт, това е добре. На тук нагоре, не виждам. На тук нагоре, найс.
Та помнете, имам право да си правам смисъл някакви такива малки уродове, за да си помагам в сад момент. Това сигурно ще и в мултиплеер с Fire. Обаче едва ли, защото... Че, what the fuck? А, Cycle Abilities are disabled. Окей. Не ми трябват Cycle Abilities. А вие бокуци мога да умрете. Какво става тука, бе, бате? Уоу! Окей! Защо им скочих, ми е интересно. Защо им скочих? Много интересен въпрос. При положение, че имах weak armor.